Здравей, Варна! Има ли в твоя град будни хора, които се чудят как да запазят спестяванията си от инфлация или как да ги инвестират в акции, злато, имоти или фондове? Аз съм Димитър Христов, менеджер инвестиции и ново строителство в Явлена с над 11 години опит в света на имотите, който е помогнал на хиляди хора да инвестират парите си по-умно. С огромно удоволствие ти споделям, че идвам в твоя красив град, за да ти помогна. Каняте на 17 февруари събота в хотел Черно море на обучение за лични финанси, инвестиции, на което ще научиш как да управляваш парите си и да натрупаш спестяванията за теб и твоето семейство. Какво трябва да знаеш, ако искаш да инвестираш в акции, злато или пък имоти? Защо не трябва да разчиташ на пенсията да се погрижиш за твоите старини? Както и кои са първите стъпки, за да подсигуриш по-доброто финансово бъдеще на твоите деца? Вземи билет още сега, защото местата в залата са ограничени до 200. Цената на билета е само 20 лева, а тази символична сума ще бъде първата ти инвестиция в твоето по-добро финансово бъдеще. Много твои будни съграждани взеха билет. Направи го и ти още сега. Очаквам те!